не да върза толкова бързо. Добре, ще върна. Дами и господа, моля за внимание. За много години. Интересно как се връзва това с песента на Ивана Празник всеки ден. Давай! Айде! Айде, Боже, маре! Стигаме! Трябва да има някакъв ремикс. Ама нали сме модерни? Помни за бъдещето. От началка! Гряза да торта със София! Айде! Айде на масата! Удряй! Сложи слабите от една страна. И сега! Гери, ма тя виж това нещо, като го е сложила някаква. Стана тя каквато стана, хванахме се в капана, вече дъх не ми остана, тъмно е, а сега с теб сама. Стана тя каквато стана, 5 етажа и